Здравейте, уважаеми зрители! Приключиха серията от дербита между ЦСКА и Левски и съвсем логично трябва да направим някакъв разбор на това, което се случва. Вие сте с предаването на Ринга, което, както знаете, е съвместна продукция на сайта LiveSport.bg и TV1. Може да го гледате всеки понеделник по TV1 от 18.30, както и петък от 18.30. Вторник и събота, съответно от 17 до 18, вече има и повторения. А пък нас мога да гледате в канала ни в YouTube Live Sport. Влади Колев и Коце Радулов, добре позната двойка, с която ще коментираме това. Умръзна ли този матч на феновете, тъй като последното дерби, което се изигра преди няколко дни, имаше обидно малко публика за такъв матч, за най-големия матч в България. Ясно, че сините фенове са малко така обидени, натъжени, огорчени от финала за купата на България с Славия, загубен след изпълнение на Дуспи. Червените фенове, може би по-скоро, така да многото чета, идеята бе статистиката да се изравни по победи между ЦСКА и Левски. По-скоро това беше интересно от тяхна гледна точка. И вече двата отбора имат общо в цялата история по 53 победи. Червените обаче имат по-добра голова разлика. Какво спечели българският запалянко от толкова много срещи ЦСКА Левски? Ами единственото, което спечели, това, което ти каза току-що, що се отнася до феновете на ЦСКА, че изравниха статистиката. Сега вече има пълен паритет, нали, при победите, но иначе, ако говорим сериозно, аз го бях казал тук в студиото още преди да започне тази серия, това за мен е пълно безумие да се играе 6 пъти един такъв матч, все едно Реал Мадрид и Барселона, Ливърпул и Манчестър Юнайтед, Интер и Милан. Ако ще извън галактически клубове да играят... Барни, Борусия... Да, просто това не е нормално и аз никога няма да го приема за нормално. Това се случва от новия формат на Парасото и факта, че ЦСКА Левски се срещнаха на полуфинал за купата, ако бяха срещнали по-преди това, ще да е само един матч. Но пак са 4 матча, дори и да не играха за купата, пак и са 4 матча. Еми такава е формулата, какво да направим? Значи формулата е сбъркана. Абсолютно. Абсолютно сбъркана е цялата формула. Това трябва да си Айнштайн или висши теореми математически на Лайбниц, да изучаваш в университета висша математика и не знам пак дали ще успееш човек да влезе в тази джунгла. Пак е съмнително. Да, пак е съмнително. Просто това е някаква гротеска абсолютно този. Не знам кой. Значи по света е пълно с глупави хора, които се мислят за големи умници. И очевидно един такъв глупав човек някъде в Западна Европа, който се е решил, че е голям, но не има кой да им вярва. Дойдоха тук, взеха една турба с пари, семинари, срещи, пък и журналисти присъстваха, пък и съветваха. Аз присъствам, ние тогава се чудахме и предишното предаване се чудиме вече кой срещу кой играе, каква е формулата, каква е тази лига, какви са тези. Аз мога да ти кажа, че има хора, които от футболните отбори питат журналистите, абе, са, какво става са? Ние кои сме? Ние тук с кой трябва да играем? Те самите не знаят с кой трябва да играем. Да. Играят плей-офф за седмо място, пък следва нов плей-офф между този, който е седми и последния, който се класира за Европа. Който... Няма, това е... Да, и Левски, за да се класира в Лига Европа, трябва да направи хиз на Верея и после да игра с победител от Черноморе и Локо Пловдив. И какво правиме? И ми играме. Това е абсолютна карикатура на формат на едно футболно първенство. И ако наистина в футболния съюз някой може да мисли рационално, но те пък аз се притеснявам от това, че те си го харесват и си вярват. Ами не, гледай сега. Естествено, че коментарите са и така и така. И от двете страни. Но ако помниш, предишно имаш един вариант... Две седмици, когато се бяха разделили и долната седмица не играха за нищо. Левски държи с 7, 8, 9, 10 беше все едно. И даже, примерно тези, които са 7 от първата седмица, мисля, че Ботев тогава, нали, ЦСКА загубиха от Ботев и Левски останаха във втората, Ботев отиваха в първата, тогава
последния от първата имаше по-малко точки, колкото осмия, нали, от... Това беше друго безумие. Беше безумие, да. Сега, единственото, което, нали, да кажем е, че ето, както матча, нали, Черно море е Локо Пловдив, победителя, ще има ли все пак някакъв шанс да играе за Европа? Но тези футболисти, те започват да играят точно от началото на юли. Те хората не са тръгнали по отпуски, по морета, в най-големите жеги. Това е сезон, който продължава една година, като се махнат, нали, трите месеца. Те почват да играят повече от английските клубове, едва ли не. Не играят повече. Само като формат на първенството. За мен лично беше най-интересен последния мач Лешки ЦСКА с най-малкото публика. Във вторник, работен ден, голове страхотни, матчът страхотен, както винаги. Обаче 5000 души. 5000 бяха, колко бяха, обаче головете бяха фантастични всичките. Значи всичко може да стане, ЦСКА би. Да. Аз съм привърженик на класическата сцена. 16 или 20 там, колко е. 20 са много. 16 са много. 16, който играят си по два пъти. Който бил, който паднал, толкова. Той има един друг главен майна, не е за пред публика. Ма да, тога можеш да набрат па, примерно, някакви плейофи. Само ти първите 4. Ей, какъв смисъл? Значи имаме достатъчно отбори, вече гледам и терените, така и стадионите се подреждат. За 16 отбора гръб. Значи, чуда, има различни мнения. Аз лично думата плейоф не я обичам. И аз не обичам. Мен лично ме дразни. Сега това е мое мнение. Аз не искам да ангажирам, нали, никого с това. Има си схема, всеки срещу всеки. За плейоф има евротурнири, там се играят срещу. Старата си схема беше последните два изпадат. Предпоследните два, демек 13 и 14, играят с първи и втори, или беше какво, от трети и четвърти от Б група, за влизане в А. Това може. Ими така това беше. Може. Да. До така си беше. Да, защото сега Витоша Бистрица цяла година бяха като боксова круша, който ги фанаше ги биеше. И сега имат един матч с Пирин. Този два матча с Пирин, нали? И ако така се завъртат нещата, Пирин в момента Милена Доканов, Милички, се мъчи и да... Не, Пирин звездни отбор мога да отпадне, но остана вере. Да, Витоша Бистрица. Точно така, Пирин, които взеха точка на ЦСКА, скочиха на доста отбори, нали, играха. И те, нали, женски рот е топката, на всичко мога да направи. Знаем жените, какво мога да направи. Иван Удранжев е Черноморец, какво беше тогава? Да. Пада късно, вкараха ли два гола, какво беше? Още един случай имаше с Раковски, се влива. Да, и се влива. 5 на 121, мисля, че им беше гол. Става, да, ми те Витоша си влезаха в първа лига, те не са виновни на никого. Добре, така, последното дерби, както казахме, че, нали, сините фенове бяха като че ли малко обидени, обаче двамата капитани направиха доста грешки. Двамата Божидарковци направиха доста грешки. Този на ЦСКА като че ли там остана навик. Този на ЦСКА, ако ЦСКА отбор с високи цели и с претенции за някакво реноме, аз нямам нищо против момчето, но той трябва да бъде откомандирован от този клуб веднага след края на сезона. Нещо му стана на Чурбаджийски. Нещо му стана. И прекалено напрежение, капитан на ЦСКА. Аз го харесвам и Чурбаджийски и Шивача Малки. Аз съм и любимците. Това му ЦСКА. Как може играч като Божидар Чурбаджийски, при цялото ми уважение към него, да бъде капитан на ЦСКА в момента? Кой да е капитан? Ами, значи, може да се мислят всякакви варианти, но Чурбаджийски, той първо е психически затормозен в момента. От тези грешки, които прави. Тежи много талет. Па да му намерят друга по-лекси. Не знам сега, на ЦСКА ли да говори. Ако долго е тежка така. Ами та лъжица може да не е за неговата уста сега. То не е за всички. Не, аз не мисля, че чак толкова трябва да се притеснява, нали, капитана на ЦСКА. Голяма работа, окей. Явно не може да понесе... Не ще го понесе, не. То така се става, значи без грешка. Има грешки, има прошка за то. Не може да го емнете момчето, давай. Той бърка непрекъснато. Еми бърка, всеки бърка. Всеки като бърка, ама не играе всеки в ЦСКА. Ако толкова много бърка, ще отиде някъде другаде. То пъна нервите и на фенове, и на... Не има си ръководство ЦСКА, те преценяват. Капака беше онзи ден, наистина, той момчето после се извини, ама... Ека, да се извиняваме сега, ние не сме на любовна среща да се извиняваме. Не знам, за мен е така,
това, което подочувам, че може би Чурбаджийски ще бъде продаден. И ЦСКА ще вземат някакви пари от него. Как оценяваш, Влади, сезона за ЦСКА? Защото е ясно, че има един протоколен матч с Берое, в който се очаква да бъдат пуснати повечето юноши. Ами като няма трофеи, сезона за ЦСКА не е успешен. За ЦСКА успешен сезон може да бъде само ако има поне един трофей. Всичко останало сме го коментирали, нали, че отбора играеше на приливи и отливи, че имаше много силни периоди. Силна есен, слаба да, пролет. Да, които се редуваха, да, силна есен. Пролет, но мора го казах тук. Слаба пролет, много контузии, което е повод за размисъл на каква е работата на кондиционните треньори. На... А ушким кондиционен треньор на ЦСКА е да, топ, да. Добър, четеме, че с тяло го иска, предлагат 50 000 евро, 70 000 евро, ами някакви то... безумни заплати. Ами този отбор до някъде до февруари месец печелеше сумата и мачове между 88-та и 92-та минута. След това, ти знаеш много добре, точно в този период, в финална среща, играчите не можеха да ходят. Нещо, като дошли, объркаха... Ами не знам как изведнъж тази метаморфоза се получава. Но като при Левски, това забелязваме, че са си окей, тичат си, играят си, няма контузини, такива с мускулни контузи. От пренатоварване... И това е провал. Делио Роси, онзи ден, стилно си го слушал, какво каза. Според теб, какво е неговото бъдеще? Какво трябва да бъде неговото бъдеще? Ми, според мен да си подаде оставката. Дали? Ми, нулев сезон, трепереме за Бараза, дали ще играме в Рома. Вчера с Димитър Пенев се видях на Стоян Бобеск армия и си говорихме. И той каза, бе... Трябва да седне да се разбере с ръководството. Единия да отстъпи, другия да отстъпи. Малко да намерят средна пътека и да единия да си ходи, другия да остава. Защото наистина сериозно е устойка, но човека може би вече трябва да усети, че, нали, че му се смеят всичките. Тя според мен е и толкова сериозна на устойката. Мислиш? И поред така всички говорят. То си говорят много работи, но не знам там, има си ръководство, да седна да се разберат. Той първо няма къде да отиде в момента. Той винаги има да има къде да отиде. Да, но няма, той няма оферта. Няма оферта, защото си без работа, като може да бъде на работа. Да, в Левски. Като има хора да му плащат. Но има си ръководители да му плащат, те преценяват. Значи за мен е съзвол най-като на ЦСКА същи за Левски. Не може да пиеме Славия с толкова положение за... Е, със Славия беше наистина, беше късмет. Просто ако първия гол от дуспата го бяха реализирали, ставаше съвсем друго. Нали си говорихме преди малко за ЦСКА и Марик? Да. 1978 година. Говорихме си един матч преди 40 години, който другата седмица ще има честване в Дупница. Ще играят ветерани на Марик срещу ветерани на ЦСКА. Това ще бъде едно доста интересно преживяване. Колко хиляди тогава имаше на този матч? Еми... Цяла Дупница беше на матч. Стадиона... И Пълба беше на матч. Само не знам кой беше останал. То нямаше седалки на Васил Левски. Тогава нямаше седалки, само дървени пейки. Значи, като се напълни стадиона, поне над 60 хиляди. Да, 70 хиляди мус. На ЦСКА и Бар Мюнхен имаше 70 хиляди. На Левски Барселона, знам, имаше най-голямата посещаемост. Марек и ЦСКА, ми да, знам към 40 хиляди, почти го не. Повече? Има си статистика. Васил Левски са почти пълен и почти празен. Това си, че е почти пълно или почти празно. Сега няма тя разлика. Е, по-много мача, знам го мача. Сега Васил Левски събира едва ли не два пъти по-малко от публика. Е, да, да, да. Събира 43, ма, окей, сега вече... Седалки, вече е модерно. Той Герена събираше след Васил Левски, мисля, че Герена беше най-големият капацитет на време в стадион. Значи тогава Марек почти не излязаха от вратарското си поле и един път, когато излязаха, вкараха гол и спечелиха. Ти кажи за Чепинец предишния матч. Ма финалите по принцип са Левски отпаднал особен... Чепинец. Еми, да. Финалите са особена порода матчове. И Марек за Кубата, както Славия сега за Кубата, без излезло от център. Много хора приказват, че Реал Мадрид били фаворити срещу Ливърпул. Да не плачат.
След няколко дена да не плачат и ако тогава ги разбраха, че Реал Мадрид били фаворити. Аз съм си за Ливърпул, така че... Да не се залеят крокодилските сълзи. Може. Очакваме го. Добре, Коц, според тебе Делио Роси изчаква, може би, да види дали отборът ще играе в Европа. И тогава вземе крайно решение. Добре, защото, ако се случи така, както миналата година трепереха срещу Верея... Сега ще трепериме пак... С Черно море, обаче сега е Черно море. Или Локо Пловдив, да, два на един мач. Аз мисля, че Черно море ще бъде. Още повече пък Илиян Илиев така си има сметки за разчистване. Някъде вчера на армията говореха, той са Илиян Илиев ще ги би и после ще стане треньор на Левски. Може и така да може. Всичко е възможно. Спрягат се също в ЦСКА нови имена. Македонец. Да, македонец. Даже вече бил тук, бил на някакви срещи и сигурно може би някъде се виждат и се срещат. Според теб този македонец отговаря на нивото на ЦСКА? Аз нямам никаква представа от него. Аз лично четах му някаква визитка. И аз му четах, но... И окей, единствената разлика между него и Христо Янев е заплатата, която той иска. Той е по-велост и Христо Янев. Мерчето си тандем. Аз обаче им се чуда и на Христо Янев и на Владо Манчев в така обстановка как работят. Защото са се закари хората. Ами, как работят? Гледай сега, като... Аз този ден го така между другото загледах Христо Янев след края на матча. След края на матча отиде и докато футболистите се радваха с публиката, така го загледах как с определени играчи им говореше нещо. Може би се надява или де да знам, надява сигурно да остане. Е, как няма се надява? Да се надява. И сигурно е провел разговор с някои от футболистите, защото това, което ти му така говореше, усещаш, че ето аз ви казах, ти можеш, аз ти казах, мисля, от то сорт бяха приказките. И изглеждаше доста доволен. Това си е надъхването. Лично според мен е редно на Христо Янев да му се даде шанс. Ако го оправдава, оправдава. Ако не го оправдава, да, това вече... Дали ще може? Защото даден му шанс в В група, окей, спечели купа, първо место и така да така. После започна първенството вече в първа лига, нали, когато вече са големите шамари, обаче... Много бързо го махнаха. Той на труповите ги стоянах с Костю Мирчев, с тандем двамата. Много бързо го махнаха. Костю Мирчев. Ей, кой му помощ така? Влада Манчев. Ай, Влада Манчев, аз. Костю Мирчев е в Берое със Стомаш. Берое със Стомаш, да. Влада Манчев и Пифа. Ама защо си ги взел тези хора сега да оказваш някакъв психологически ефект върху отбора в последните кръгове и сега да свърши първенството и ти да ги махнеш? Коефициентът на полезно действие... Ние доста си коментирахме и с Крум и с Лучи тук в студиото. Ако ги махнеш, ти ги приключваш тях като самочувствие, като имена. Еми да. Иди за малко, иди ми, дойди ми. Както времето Ферарио Спасов беше в Литекс. Махна треньор Лу, майде Ферарио. Махна новия треньор Лу, майде Ферарио. Той си... На него не му пречи. Колкото пъти го викна, толкова пъти. То сега зависи от човека. Как Коци, това и нали, Коци и Влади, вместо да бе сложен Христо Янев, как ти се струваше варианта Паро Никодимов, Димитър Панефе, така просто чисто като имена да ги сложиш. Още повече, че първият матч им се падаше 70 годишната на ЦСКА срещу Лудогорец. Говориш и с... Вие го коментирахте тук. Тук го коментирахме, да. Това, ако не се лъжа, Мари Стоилов, горе бяхме на Царско село, той каза, добре, тия твоите хора, защо не сложиха Паро Никодимов? Ай така, бе, като уважение към човека. Мисъл, феновете никой няма да каже лоша дума против Паро и против пената. За това мач ли? Не, по принцип, до края на сезона, за тези 4 мача. Да, но това има по-скоро някакъв, ще има някакъв представителен ефект. И пак, нали, така психологически, но това не е, това не е работа в перспектива. Това е само по принцип, моето мнение, ако трябва да бъде назначаван треньор, който да е за следващия сезон, точно най-логично бе тези 4 мача той да го поеме, да почне да си гради, да си се напасва по неговата схема. И ето го.
Значи да загаза има тренер. И заказва Христо Янов. Да разбираме, че точно така. Да. Точно така. Твоето желание е той да остане. Ама защо да не остане? Ако той наистина докаже, че не може да се справи с тази работа и не може да издържи на тежестта, има си кръгове, ще почне новия сезон, то ще се види. Ема, ще рискуват ли да чакат? Ами то всичко е риск. Ако вземе този македонец, не е ли риск? Да, правилно, да. И даже още по-лошо ще стане, ако той се провали, защото тогава ще скочи и публика, и критици, и журналисти, и всичко ще кажат. Извините, ще почна да заскат и ще стане страшно. Даже още по-голям риск, ако тръгнеш да го смениш, особено с някакъв такъв непознат човек. Именно, още значи... по-голям. Мнението на ринга от днес е код Христо Янев да остане тренирован с ЦСКА. Ако ти го споделяш също... Аз също го споделям, аз го казвам. Имам леки резерви. Наистина знам, че той доста се интересува, доста чете, гледа схеми, варианти на игра. Но, наистина, аз бях малко скептично настроен, когато стана Белчев по отбора, но наистина, да. После, да. Аз и на него, дори когато се тръгна, се видяхме след няколко години на Българска армия, но казвам наистина, когато те свалиха от рейса, по-много този момент, когато те свалиха от рейса и те назначиха, и това, което ти направи до този момент, абсолютно никакви забележки. Да, това, че в един-два мача решителните стана нещо, но като цяло, той си изпълни задачата. Успя да вдигне отбора, конкретно способен на Лудогорец. Точно така, Левски. Но успя да го свали. Ими, да, беше на 8 минути. То понякога ти 8 минути могат да изглеждат като цяла вечност. И да се окажат и близко, и далече от крайната цел. То се потвърди после, че тия минути са се оказали наистина една бариера, която не е могла да бъде прескочена. Да, защото ако бяха запазили равен, поне равен в Разград, вече ставаше съвсем... Но то не бяха и 8 минути, да последите не, да не, много възраха. Не, 5 минути. 5 минути. Но ние, нали, се отклонихме. Моето мнение за Христо Янев, както вече го говорихме, нека да му се даде шанс. Не ли, освен, не това... ли малко мек? Тъй като всички знаем, треньор на ЦСКА трябва да е тип Стойчо Младенов, тип Любо Пенев, който като тропне на масата, както Стойчо тропна в Самоков, треньор на другия двор беше леко позаспал и се събуди. Значи, ако трябва треньора да... Помниш ли го? Да. Ако трябва треньора да е като Стойчо Младенов, тогава да си дойде Стойчо Младенов. Той няма да как да е като Стойчо Младенов. Ти няма откъде да намериш. Ние се като Джиджо Митко, като Паро, като Стойчо, ми Христо Янев го. Или Стойчо Младенов, или без Стойчо Младенов. Според мен. Средно положение, ти какъв хибрид да намериш, хем да е като него, хем да е... Така да съдиите, да му имат някакъв респект. Защото, между другото, този ден гледах някои футболистите. Ицо Янев дава някакви напъсия, те малко много на го... Просто го поглеждаха и се обръщаха главата на другата страна. Ами защото и те не знаят дали той ще им е треньор. И той, да, да, ама... Това не може да ги плеска за врата. Ти в този момент си назначен за треньор. Той като ти каже нещо, ти трябва, нали, да надеш знак, окей, да... Аз просто ги гледах, че някакъв русите... Ми, значи съм мърди. Значи мене шефа ми или което е друго да каже с пълникълце нещо и аз да му кажа, ей, Боже, ме направиш му вълни. На Българска армия се носа слухове, че няма да е треньор. Христо Янев. Еми, не знам. Вчера бях на армията, седяхме там, шушу-мушу, но за вариант друг треньор не се спомена. По-скоро се коментираше, какви, нали, че те сега трябва игра за победа срещу Берое, да няма някакви оговорки и после да се присмиват и така нататък, нали? Дори да пуснат юноши, все пак това са юноши на ЦСКА, не са юноши на... Бе, нас и на Левски на ЦСКА не се присмиват, че няма пърборо и бъдат отгоре, значи колко години. Седма поредна титла. Еми, седма поредна. Застрашава рекорда на ЦСКА в 9 поредна. Еми, ще го застраши. Те купуват футболисти за по 2 милиона, 2,5 милиона евро. ЦСКА купуват за по 300 хиляди евро. Те не знам дали имат и толкова. Да. Значи тази зима селекцията на Стойчо Стоилов, моето уважение към Стойчо Стоилов, той се е доказал като менеджер
и като човек с нюх на пазара, но последната му селекция е пълен провал. Тази сега зимната. С Джеси, с да. Бланко, с... Е, може би Бланко, евентуално, може така за него да се по-дискусионен да бъде въпроса, дали ако се адаптира още, може да даде... Вчера слушах колегите от Дарик, които спореха и точно именно за това, за Бланко и за Каранга, когато дойде. Каранга в началото, докато дойде, той имаше една поредица от 10 мача без гол. Обаче в момента Каранга е хит, нали? За задата на отбора. Може ли Бланко да се превърне в, нали, втория Каранга, ако евентуално Каранга бъде продаден? Но той Бланко показва, че може. Макар и епизодично, показва, че може, вкарва голове. Сега и на него трябва да му се даде шанс още. Малко да се види, ще има ли развитие. Бланко е по-бързо Каранга и по-малък, по-млад. Бланко специално говори. Не, той не е по-млад от Каранга. Не, мене и харесва повече. Защото аз го гледах няколко пъти. Бърз пипа я, не може. Не се отпусна, няма самочувствие достатъчно, но той е единственият, за който се струва да говорим. От всичките тези хубавци, които ги взеха зимата. Според мен доста хора няма да останат в ЦСКА това лято. От тези, които бяха онзи ден на терена срещу Левски. Ами, ако говорим за чужденците, една голяма част от чужденците трябва... Значи, това, което се приказва сега за Георги Миланов и за Стиван Петков, ако това е истина, и ако може, това е супер вариант. А какво се приказва за Стиван Петков, че не може да взете? Еми, че почти е подписал... С кой? С ПСКА. Е, той е, нали, собственост на Лудогорец. Не. Да, и онзи ден имаше пресконференция и каза, единствено Лудогорец може да си позволи моите неустойка. Което малко... Но след това се говориш, че с Ботев се разбрали. Освен това го чакаме на Гера, да мълчат, да е добре дошъл. Георги Миланов, не знам дали има вариант да дойде на българска армия. Еми не е логично. Мен много ми се иска и двамата да дойдат. Но сега тук става въпрос за много сериозни финансови... Да, тъй като Миланов... Значи Гриша Ганчев не си ли бръкне... Доста години е в Москва, вече свикна да си... Гриша Ганчев... А има вече много сериозен менеджер, за който ние първи писахме... Да, за Пини Захари. Да, първи писахме за това нещо. Не знам, аз доколко знам, има вариант съвсем друга посока да поеме Георги Миланов. Ако поемат и двамата в друга посока... Макар всичко е преговори, всичко е преговори. Хората. Значи ние непрекъсто говориме колко години още Лудогорец ще бъде шампион. Той може още 7 години да бъде шампион Лудогорец, ако на Кирил Домощиев, нали, му върват нещата. И ако му върви... Абе, тази година, ако не влезнат в шампионска лига в групите, няма да му е много окей, имайки пред какъв бюджет изразходва. Да, но те пак, те имат инерция натрупана, имат и играчи по-скъпи. Да, като не влезеш в шампионска лига, малко ти пада и самочувствие. Но не може да се разчита, че всеки трансферен прозорец, Стойчо Стоилов, от някъде ще намира разни бразилци и португалци за по 100 лева. И продават за по 1 милион. Да, или ще удря някакви находки като Каранга. Значи, ако искаш ефтино да купуваш, трябва да оцелиш някой като Каранга. Аз ако се вържа Стойчо Стоилов, сега някъде пак е заминал по Бразилия да гледа. Не се ли извадат парите, нищо няма да стане. Кот се при вашите хора... Ще има ли пак нови 14, 12, 15? Не. Според мен не. Най-много 2-3, зависимост с кои ще продадат. Вчера ги слушах пак, нали, ще кажа колегите от Дарик, че имало нужда от 2 вратари поне. Ми да. Поне от 2. Какво на Бошката Митрев? Къси, не, бе. Митрев. Не, бе, Бошката Митрев, момчето, не. Дай да не го плюем. Аз предишния път го плюх. Бошката Митрев, който може да направи. Наистина, човека много... За... Капитан е на Лески, дете е на Лески и сега ние веднага, давай. Да, иначе целува, топки, гледа. И ми това е вратар сега какво? Всяки такива газарски номера. Станчо като ви вкара с петичката гола, къде отиде топката? То какъв беше вратар, не е видел откъде му мина. Последния мач говори. Да, Станислав Костов. Станислав Костов, да. Не е случайен този гол. Абе, случайно, ама красиво. Тия суетните изпълнения. Сега прави се на Буфон, на... Е, Буфон не е жив и здрав. Днеска или утре се отказва. Днеска ма последния мач, утре може... Наистина, Станислав Костов и Каранга, как горе долу, се доближават по паденията. Бяха и в една и съща врата. Отново и на двата мача бе дъждовно. Може би грешка на черния, че тръгна на крачка напред, да, и после не можа да е фана. Ако беше тръгнал
още веднага крачка назад можеше да я избия. Но наистина получиха се хубави. Ми башката хвана дуспата и пусна от корнер Легати гола, го знам. Да, да, ми, да. Майчеството горе. Може би не успя да прецени какво се случва. Може да му ще е в слушалките. Да, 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 ще е заедно. Стига се, вече е добре. Еми, значи на Левски им трябват двама-трима, на ЦСКА. Не, ние си имаме много добри момчета млади. Като те първо трябва да играват, самочувствие, школата си върви добре, Боремиров и води добре. Така че аз не знам, там си прецени ръководството докъде какво е Делио Рос и докъде ще докара. Повече българи. Е, повече българи, то това е целта. Чужденци вече. На хората има защо, мръзна, защо да не това? Аз го харесвам вашия капитан, харесвам и Шиваче. Малкият, там имате много добри и мали футболисти. В Левски школите също има. Шиваче е в Славия. Не, не, кажи го де. А ти може би имаш пред Кристиан Малинов? Не Кристиан Малинов, бе. Шиваче за момчето Цветанов да. Представяше. Не, бе, не, бе, не, бе, не, бе, не, бе. Дето изпусна са последния гол, бе. Гляй са. А, Десподов? Десподов, бе, Кирчо, бе. Не кажа, Шиваче, бе. Да, бе. Не го прати Шиваче, той си шие в Славия. Да, бе, да, ми, не, бе, не, бе. Кирчо Десподов, извинявам се на момчето. Той ми е любим с другия. Стивен Петков може и да стигне до ЦСКА. Да, напълно нормално. Обаче Георги Миланов. Не знам, ще го проверя това за Георги Иванов, тъй като... Георги Иванов ще го чудвен избори, да. Ма ако извадиш парите, що да не дойде? Не, много пари трябва. В принцип е така, да. Еби... Еби, значи, спешна селекция във двата отбора, за да могат другата година да са още по-конкретно способни на Лудогорец и да прекъснат тази серия от 7 титли, тъй като се застрашава рекорда на ЦСКА от преди много години от 9 поредни титли. Колкото и Киро Домовчев да казват, че това е от минало от социализма и така нататък. Така че... То какво да е, какво да е минало от социализма? Сега каква в случая, ако в ЦСКА тогава са играли най-добрите футболисти... Еми, защото 18 години отиха в казармата. Сега в Лудогорец играят най-добрите футболисти, защото се плаща най-много. Не, бизнес, така, че то горе, пазарна економика и социализъм. Това е разликата. Горе, на 18 години влизахме всички в казармата. Ми добре. Благодаря ви за този разговор. Ясно, че в двата отбора, в червени и в сини, трябва да се направи селекция. Остава още един кръг. Последната въпросителна е, ще между Левски и Берое. Според мен няма да има абсолютно никакъв проблем Левски да победи Вере и да играе бараж срещу победителя от Черно море и Локомотив Пловдив. Това бе предаването на Ринга, както вече знаете, съвместна продукция на сайта LiveSport.bg и TV1. Гледайте в петък от 18.30 и повторението в събота от 18. Благодаря ви и приятна събота и неделя.